пенисто на тополките. Леко внимателно. Карай си го пред теб, не е необходимо тук да го държиш. Това направо ме кефене. Няма сила на моторетката. Няма пропада. Пат Велко, дали мога да го оцелим, а? Есте! Това се казва рисково каране. Чакай, че ти изпуснах от кадър. Пусна ли го там от кадър? Да, е тук, когато смееш посоката, то е. Но там в дървото беше уникално идиот. Карай го пред теб тук на полосата. Нататък е отвратително. Трябва да се центроват. Просто люле е много. И по-добър мотор, защото е гладен малко. Гладен. Добре се държи. В интерес на истината. Един голям конкуренция там се появи. Виждам го. В кадър ми е и той. 3 минути и половина. Да. Това батерия мога да кара около 20-25 минути. Да, понеже е свръхлек модела и... Той затова и по този начин се държи във въздуха. Да, виж, не му давам изобщо долу. Оня ден на мировене миналата седмица. Като го качих по-високо, това си някаква термика и няма връщане. И горе 15 минути го карах без мотор. И той има огромен запас планируемост, защото е двуплощник и много лекичък. Не го такова и насам, че излизаш ми от това. Не, просто като сменяш посоката, нали, не е добре назад. Мисля, че няма... Добре, хубаво, ти се нагласи, не се съобразявай с... Се стремя да те държа в кадър. Браво! Това беше.